Здравейте хора! Както сте разбрали от заглавието, в това видео ще ви показвам любими продукти за месец март и нека започваме. Разделила съм ги по категориите, че ни бъде по-лесно и видеото да бъде по-бързо. Така, както ви казах, разделила съм ги по категории. Първо нека да започнем с категорията за продукти за лице. Любим продукт е тоника на Oriflame от серията на Pure Skin в един много хубав размер от 150 мл. Ако ви хареса тоника, доста гори пъпките, помага в тяхното да се премахнат за един доста дълъг период от време. И да, това ми е втора опаковка за месеца март. И да. Продължаваме с ето това спот сос гел или соус гел, не знам как се изговаря. Пак от тяхната марка на Pure Skin, който е като подарък, който пак подпомага за изчезването на бобките. Също е много хубаво и доста ефикасно. Както виждате, съм завескала ръката, но да, това не вземат на клипа. Така, същото, последното нещо от марката на Pure е... съм го затворила хубаво. Е кремчето за лице в страхотния размер от 50 мл. Това, хора, не е мостър, това е оригинален размер. Цена не мога да ви кажа, защото той е в комплект с всички ето тези тричките. Да, уникално кремче. Миришат уникално и трите неща, колкото и да не ви се вярва. Да. Продължаваме с категорията за тяло. Първият ми любим дезодорант е ето този на Happy Bio, който е нов. Така, подарихме го за рождения ден. Този месец, март месец, 12 март. Втора опаковка. Първата свърши, защото ви казах, много ми харесва и бих си го купила за 3, 4, 5, 6 и най-много 7 пъти. 7 път. Но бих си го купила още дълго време. Значи много хубав размер е. 150 мл. Значи така. Има си срок на годност. И да. Така, продължаваме с един парфюм, който ми е чисто нов, но се влюбих в него. Вчера ми дойде. От Oriflame, ако можете помиришете, мирише просто убийствено. Това е, ако искате, може да си го поръчате, ако имате възможност. Ето това е неговата уникална красива опаковка. И той се казва Soul Fever Him Oriflame Sweden. Ето тук. И отзад долу пише номерчето, което също има номерче. Няма номерче, ама да. 75 мл но е просто уникален, не знам. Може първо ми се стори много скъп, защото е 40 лева. Но после да го помирисах, просто се влюбих в него и не знам как се отваряше. Мисля, че е така. Не. Мисля, че е така. Пак както ще да е. Да. Последното нещо е категорията за напитка, ако мога така да го кажа. И за сладкиш, нещо такова, не мога да го нареча, нали, по друг начин. Но сега ще ви покажа и на вас ще ви стане на въпрос какво искам да ви покажа. Така, първо започваме с нещо, което сладкиша, сладкото. И това е шоколадчето на Нателка. Нателка! Тоест Нателка.
Съжалявам да си изключа звука. Да. Това е той. Малката опаковка, но и голямата една и съща. 400 грама е. И просто наистина, да ви кажа, мирише на истински шоколад. Не като другите. Малко е по-скъп. Малкото бурканче е 7 лева. Но това не ви засяга. И любимата ми напитка. Сокът на Присан с вишна, който е 2 литра. Преди, когато си вибрах, че ще си го купих и вижте колко е останало. Да, аз вибрах в 1,5. Клипчето, сега да ви кажа, сега е 3,5. Клипчето май ще бъде качено. Не знам кога. Тоест, сега е 3,20. Клипчето към 3,5, 4 без 20 ще бъде качено. Не знам. И да, това са ми двете любими неща в последната категория. Двете доста си вървят. Ами хора, това беше от мене. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако качеството не е толкова добро, снимам с таблета, но ако искате следващия път, мога да пробвам да снимам видеото с телефона си, защото има по-големи пиксели. Да. И ако искате, мога да направя Watch on my iPhone част 2. Ново съобщение. Но може да получа съобщение. Да. И ми да, хора, надявам се да искате Watch on my iPhone, да ми е харесало точно това видео. И да, съжалявам се, ако светлината не е хубава. Нямаше къде да подпра пердето, за да виждате, но може да видите времето на вълне. Е просто зашеметително. Зашеметяващо. Да. Еми това беше, хора. И да, ако искате ново такова клипче, пишете в коментарите. И да, чао! Харесайте клипчето и се абонирайте.